Така, здравейте! Правя това видео, за да ви покажа, освен иконите, какво ще правя или по-скоро добавям към тях, като подарък от мен за този, който поръчва иконата. И това са моите визитки, защото е по-лесно човек да има визитка, а не да се мъчи да помни наизуст каквото и да е. Ето тук има и моят телефон. Към иконите прибавям в един плик написани молитвата, част от историята на иконата, за какво помага светеца или светицата, или ако е икона на Богородица, дарената икона, за какво да се молим пред нея. Понякога пиша на ръка, както в момента, ето така. В случая това е Псалом 22. Но когато нямам време да пиша на ръка, ходя да един приятел ми ги преснима. Е така добър да ми прави тази услуга. Иначе ги слагам в плик, красив, маслено-зелен, с восъчен печат. Това цвете се казва гипсофил, но е много нежно и красиво. Това е естественият му цвят. И съответно пликовите ги надписвам отпред. Ето така. С златен химикал. Трябва да е златничко, да е красиво. Ето така. Ето. Така. Освен това, отскоро добавям като подарък, по-скоро за този, при когото ще иде иконата, добавям едни кръстчета, които ето тези са красиви. Камъка се казва слънчев камък. Надявам се е истински. Предполагам, че от сайта, който съм ги взела. Те са по-скъпо цени камъчета. Да. Красиви са, нежни са. Стават и за деца, и за възрастни, за мъже, за жени. Цветът е много приятен, не ангажиращ. И другото, което е, ето показвам тук, една малка част от химикалките, които са с българска шевица. Ето така. Но са красиви. Има в червено, сребърно и черно. Доста стилни и елегантни. Пишат си нормално синьо. Може да се ползват не само като сувенир. Нали, самото мастило е красиво синьо. Нормално синьо. Когато пиша, ползвам не само тези красиво жълти листи, лимонено жълти. Имам и в цвят нежна лавандула. Имам в синичко, в зелено. Мисля, че така е доста приятно и за окото. Не само на мен като пиша, и при когото отива. Ето тук имаме една икона, която е поредната в процес на работа на Свети Фанури. Много, много, много невероятно добър светец, който помага. Сега, да, това ми е бюрото, ето как изглежда. Работното ми място не е голямо, но да, на мен си ми върши работа. Друго, което справя и предлагам като подарък, който поръчва при мен икона, ако няма време да пише поздравления, било за рожден ден, за кръщене, за сватба, за кръстник, за юбилей, за каквото се сетите, само хубави поводи, имам ето такива красиви листи на крафт хартия. Имат много красиви орнаменти, цветя. Ето сега ще извадя отдолу да видите как изглеждат. Но са сладки. Вместо картички, ето, и съответно ги надписвам, стига човека да ми каже, че желая и за какъв повод, с красиви пожелания. И така. Другото, което е, ето ги пликовите. Зелените, маслено-зелени пликове. Просто това ми е един от любимите цветове. И затова така реших, че е много сладко и нежно. Ето има и такива. По-елегантни, по-нежни. Другото, което е,
след като опаковам иконата, сложа плика, слагам иконите в такива чанти. Не само, че много хора предпочитат, харесват, на мене също ми е много приятно и драго да е по-така българско, връща към корените, не само към вярата, нали. И тези чанти имат дъно, ето, широки са, доста удобни и практични. Имам и други такива цветни чанти, доста закачливи, доста весели. Те също имат дъно, ето ги, с много красиви и нежни цветя, ето така. Другия вариант, който слагам, нали, като чанта, е тези найлонки с цъфнали божури. Имайки предвид, че икони се поръчват не само когато е слънчево и топло, а и зимата. И когато тръгнеш на някъде, е хубаво, ако вали дъжд или има сняг, да е опакована в нейлонова чанта. И още нещо, което правя. Значи вместо кръстчета и химикалки, всъщност кръстчетата си ги слагам всеки път. Химикалките не ги слагам всеки път. На мястото на химикалка слагам, сега ще покажа. Извинявам се за затъмнението. И трябва да слушате само моя глас. Така. Да, това са иконите, които са лакирани и съхнат. Ето този кашон с ароматни свещи. Ето тук найлончето, дето е била част от доставката. Ето, показвам етикета. Миришат много приятно. Тези са на череша. Бялото мирише като на печени бисквитки. Много е симпатично. Тези са на сандалово дърво и жасмин. Ето, вътре има още. Ето тези с корковата тапа миришат невероятно на... Просто се е много свежо, като сапун, не знам. Много са свежи, наистина. Ето, кашончето е пълно. Ароматните свещи, т.е. човека, който поръча, може, ако му харесва, да си ги запази за себе си. Така или иначе иконата с плика, с молитвата и кръстчето отиват при друг човек, при когото са предназначени. И така, общо взето това е. И реших да направя това видео, за да ви покажа какво правя, защото аз качвам само в процес на работа и вече готовата икона. А тези неща човек ги разбира само когато дойде да поръча при мене. Обикновено хората са доста приятно изненадани. И което ме радва. Радва ме също и обратната връзка, когато нещо ви хареса и ви го споделите. Така че да. Това беше. Надявам се да ви е интересно видеото. И да. Хубав, приятен, успешен, ползотворен и благословен ден пожелавам на всички. Ето тук си слушам музика, обикновено, когато рисувам. Обичам да слушам българската естрада. Обичам да слушам и молитви. Ето откъде гледам през компютъра. Смъквам си изображение от Google. Може вие да ми пращате на месенджер или пък да питате за даден проблем, който ви интересува, кой светец помага. Аз ви предлагам изображения от интернет. Някои са с добро качество, други не. Съответно подбирам тези, които са с добро качество, за да може и вие да ги видите и вече след това аз ги рисувам. И това беше. Пожелавам на всички успешен, ползотворен, благословен ден. Чао, чао!